Здравейте, аз съм Николета. Аз съм Ангел. И ние сме основателите на Pathways. Добре дошли в Yellow Room. Стаята е предназначена за деца от предучилищна възраст до трети клас. Както можете да видите, стаята е атрактивно декорирана и е оборудвана с мултимедийна техника, която позволява за интерактивни упражнения в час. Нашата основна цел при обучението на най-малките ни ученици е да им помогнем да направят първите стъпки в английски език и да ги накараме да заобичат езика. С всяка следваща година децата стават все по-уверени, когато говорят и пишат на английски. Нашият екип постига тези резултати не само чрез прилагането на учебни системи, отговарящи на най-високи международни стандарти, но и чрез лично внимание към всяко дете и организирането на множество партита, игри и културни изяви. Ние вярваме, че изучаването на езика за тази възраст е най-ефективно, когато освен езиковите познания, децата получават възможността да разширят общата си култура, да общуват свободно и да изградят една положителна ценностна система. Party Lessons, програмата на Pathways, е свързана с празниците и традициите на англоговорящия свят. По време на различните партита, които организираме, нашите ученици научават много интересни факти за различни култури, забавляват се със свои връстници и имат възможност да изразят своето въображение и артистичност в една наистина празнична обстановка. Добре дошли в Orange Room, стаята, която е предназначена за ученици от 5 до 8 клас. Нашата цел при обучението на тинейджери е да им помогнем да затвърдят и да усъвършенстват познанията си по английски език. На тази възраст е изключително важно учениците да бъдат мотивирани, да учат и допълнително да развиват езиковите си умения. Задачата ни е да направим този процес максимално интересен, забавен и занимателен и да им помогнем на по-късен етап да получат международен сертификат или да положат кандидат-студентски изпит, който да им отвори вратите към най-престижните университети в света.